Добър вечер на празничния 14 февруари. Започват новините на телевизия Шумен. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към по-важните теми в емисията ни. Кметът на Шумен Любомир Христов взе участие в ритуала по зарязване на лозята по случай Трифон Зарезан. Винари и лозари празнуваха и в Смядово. Доброволци от Младежкия червен кръст в Шумен даряваха балони, прегръдки, валентинки по повод Деня на влюбените. Ценни находки от Плиска са подредени в Шуменския музей. Експонатите са от Каменната арена в дворцовия комплекс на първата ни столица. Кметът на Шумен Любомир Христов взе участие в ритуала по зарязване на лозята по случай Трифон Зарезан. Въпреки проливния дъжд, почитания български празник беше отбелязан в лозовия масив на най-големия производител в региона Цанко Станчев. В ритуала взеха участие и заместник кметът Боян Тодоров и секретаря на общината Диан Димитров. С водосвет за здраве, берекет и плодородие от служен от отец Николай в Шумен спазиха вековната традиция и ритуално зарязаха лозята за по-добра реколта. Един празник, съхранен от вековната ни история, един празник, обичан от всички българи, един празник, който се чака с надежда за плодородие и благополучие. Аз искам да благодаря на моите приятели, на Цанко и на Ники, за това, което правят, въпреки трудните условия, да им пожелая берекет и да направят хубаво вино и да го пият само с приятели. Кметът честити празника на всички лозари и винари в областта. Пожелаем годината да е плодородна и благодатна. Трифон Зарезан е най-българският празник, защото никой друг не го празнува в цял свят, каза Цанко Станчев, известен с качеството на произвежданото вино. Той подчерта, че секторът е един от най-трудните в земеделието. Лозята изискват страшно много труд. Много труд, много интелигентност и изключително много упоритост. Цанко Станчев отбеляза и тревожната тенденция лозовите насъждения да намаляват все повече. Сега масивите в региона са 20 пъти по-малко от преди 25 години. Винари и лозари празнуваха и в Смядово. По традиция цар Трифон и кмета на общината Иванка Петрова зарязаха лозето на бай Димо Кандиларов. Журист-председател сомелиерът Георги Георгиев определи победителите в конкурса за най-хубаво вино. Приз за червено вино взе Желю Желев. При белите вина отличието е за Христо Евтимов, а майстор на най-доброто розе е Венцислав Асенов. Звън на църковна камбана даде началото на празника, тачен от млади и стари. На пети момци дойдоха на крака, за да почетат царя на лозарите. С традиционната наздравица и пожелания за пълни бъчви с вино. Айде, тръгваме! Айде, момчета, да сте живи, здрави, много реколта да има тази година. Айде, да здравичката! Ай! Трипане, както вали дъжд днеска, мислите, че има реколта? Ох, надяда! Айде! Айде, преди да тръгнат към лозята, смядовските майстори винари получиха Божията благословия от отец Атанасий. Плодородие, много здраве на твоето семейство, на тези юнаци да се задумят, да има челят, да се продължава българския род. Отец Атанасий поръси със светена вода лозето на бай Димо Кандиларов, където се състоя традиционния ритуал по зарязването, с надежда за богата реколта. Прощавай, лозице, сестрице, че от сън дълбок да будя. С буйни ластари да растеш, много вино да налеем, сватби и кръщенета да правим, виното да е буйно и пенливо. Ройно и скупливо. Кметът на Смядово Иванка Петрова също спази традицията, отрязвайки три лозови пръчки. И всяка година на Трифон Зарезан искам да кажа, че пием от това вино. Много е хубаво, нека да става още по-хубаво. Дай Боже. На празника в Смядово всички вдигнаха на здравици с баклица пълна с ройно вино. А доброволци от Младежкия кръст в Шумен даряваха балони, прегръдки и валентинки по повод Деня на влюбените. Традиционният хепанинг беше организиран съвместно с регионалната здравна инспекция и Общинския здравен център. Акцент на кампанията беше и опасността от полово предавани болести.
Малките червенокръстци издигнаха арка от червени балони, раздаваха презервативи с късмети, картички с пожелания и информация как да се предпазим от полово предавани болести. Повечето младежи се срамуват да говорят по тая тема с техните родители. Пред нас не ги е толкова срам, даже мога да кажа, че интересът е много голям. Винаги задават въпроси, винаги питат още, искат още обучения. С закачлива нотка бяха използвани съвременните символи на любовта. Щанд с формата на сърце, където всеки желаещ получи прегръдка. Крилатият Купидон по памперс пък стреля с любовни стрели. Той е, в принцип, герой от древногръцката митология, но се знае като бога на любовта, че ходи и стреля хора под опитата с лък и те се влюбват. 86 човека са проверили своя ХИВ статус през миналата година в лабораторията на здравната инспекция в Шумен. Няма новооткрити случаи на СПИН. В страната обаче има 220 нови серопозитивни. Това 199 мъже и 21 жени. Даже наскоро колегите от Рези и Бургас алармираха, че има два нови случаи открити. Трябва да използваме главно презервативи. Трябва да следим, когато, например, даваме кръв, да извадите глите пред нас, т.е. те трябва да са стерилни. Празникът премина под мотото «Пази се днес, за да се усмихваш утре». И още една инициатива за Деня на влюбените с подкрепата на Българския червен кръст. Благотворителен базар със собствени произведения организираха децата от Дневния център за деца и възрастни хора с увреждания «Слънчев лъч». Със събраните средства мълчуганите ще изработят сувенири за предстоящия Велик ден. Средства за арт-терапии има в центъра, но продавайки своите изделия, мълчуганите се стимулират да участват в дейностите на обществото. Категорична е директорът Валя Танева. В реализацията им помагат младежите от БЧК. Има много изработени различни украшения, различни бутилки, има украсени по много интересен начин. Продават се интересни плюшени сърца като ключодържатели и има интересни хартини сърца с изненада за тях, за децата и за хората, които купуват нещата. За празника на влюбените Свети Валентин децата с увреждания поднасят и своите послания. Да не се страхуват от чувствата си, който е влюбен да си признае и които са си признали вече да празнуват и да се радват на любовта си. Броят, местонахождението и сигнализирането на таксиметровите стоянки на територията на общината ще определят съветниците на предстоящото заседание на Общинския съвет на 22 февруари. Предлага се промяна на таксиметровата стоянка, разположена до училище Трайко Симеонов. След изместването на автобусния обръщач на улица Самара, до такситата беше ситуирана автобусна спирка, което създава конфликт между операторите на двата вида транспорт. Затова кметът Любомир Христов предлага таксиметровата стоянка да бъде преместена на южното платно на генерал Драгомиров. Ще бъдат определени минимални и максимални цени за таксиметров превоз на пътници за 1 км пробег. Според закона за автомобилните превози, общинските съвети актуализират цените поне веднъж годишно. След проведено проучване и консултации с представители на фирмите за таксиметров превоз, се установило, че цените на услугите се движат между определените граници. Поради това предложението е да бъдат запазени цените, които са в сила от 2015 година. Омбудсманът на Шумен Иван Капралов ще участва в годишната работна среща на действащите обществени посредници. Във форума, който ще се проведе на 15 и 16 февруари, ще се включи и националния омбудсман Майя Манолова. По време на работната среща, която ще се проведе в Столична община, действащите обществени посредници от цялата страна ще разискват различни теми. Националният омбудсман ще постави пред колегите някои въпроси, свързани с организирането на традиционната за институцията Националния омбудсман Великденска благотворителна кампания за подпомагане на възрастните хора. От друга страна, на тези срещи различните омбудсмани по места повдигат пред националния омбудсман теми, които би трябвало да потърсят решение на централно ниво. На работната среща общественият посредник на Шумен ще постави въпроса за таксите, въведени за 5 и 6 годишните, които посещават подготвителните групи в детските градини. В декември месец се проведоха дебати в Общинския съвет отново по отношение на това да се върне ли тая такса или не. Отново става ясно, че е хубаво въпроса да се постави на централно ниво. Това го пише и в становището на кмета господин Любомир Христов по отношение на отчета на обществения посредник, което получих днеска. Там кметът също изразява тезата, че е важно този въпрос да се постави на национално ниво и в случай, че държавата поеме разходите за задължителното преучилищно обучение, би следвало да не се събират такси от родителите. На работната среща ще бъдат представени и новоизбраните 4 обществени посредници, каза в заключение омбудсманът на Шумен.
Ценни находки от историко-археологическия резерват Плиска са подредени в малката зала на Регионалния исторически музей в Шумен. Те са основно от каменната арена в дворцовия комплекс на първата ни столица. Това каза в предаването ни Добър ден Шумен, главният уредник на музея Христина Стоянова. Сред експонатите са подбрани находки от каменната арена от различни сфери на живота на човека, както снаряжение, така и от бита. Върху самата площадка и около площадката все пак си има живот и находките са различни. Не можем да кажем, че те са точно категорично свързани с тази площадка. През годините арената е била затрупана с чиста пръст и има находки от по-късен период. Все още не е ясно и за какво точно е използвано кръглото съоръжение с каменна настилка. Едно интересно съоръжение, което беше открито изцяло в последните години. Сега дали ще е от спортен, дали ще е от културен. Все още така не са казали крайното си становище проучвателите, но за момента се интерпретира като арена. Арената е интересно консервирана с овално покритие със сложна конструкция. Неговите подпори не стъпват на ценното археологическо откритие. От Енергопро информират, че утре във времето от 8.30 до 16 часа и 30 минути поради обслужване на съоръженията са възможни и смущения в електрозахранването в района на улиците Стефан Изворски, номер 14, улица Христо Генчев, номера 1, 3 и 5, улица Преслав, номера 5, 7, 30, 38, 40 и 42 и улица Гоце Делчев, номер 22. И в края на емисията сърдечен поздрав от целият екип на телевизия Шумен към археолозите. Една професионална общност, чието заслуги няма как да не признаем. Честитим ви от сърце празника, честит празник на винарите и лозарите, честит празник на всички, които носят обичта в сърцето си във всичките й форми. Приятна и спокойна вечер, останете с нас!